Данчо топла. Чай да снимам, штрак, готов си. Топло ли? Страшно качество. Много добра. Филигран? Филигран. Чай, че напред има един жълтур. Ей, жут! Коста, де си? А? Не си ме снимала. Чай, тя към авенюто ще лети това се. Дидо да ви се радва. Това клип ли прави сега? Едно време дет ме караше да ми е толкова много чаши. Всичко връща ли си сега? А? Я виж там долу, къде си пропуснал. Там долу. Търси. Ти долу жив и зря да си тук не е лесно да знаеш.